Психиатърът алармира. Внимавайте с лекарствата на зелена и жълта рецепта. Това го казвам всеки ден. И защо го казвам всеки ден? Защото всеки ден в кабинета или по социалните мрежи или по телефона ме търсят хора с проблем. Те търсят човек, който да им изпише лекарство на зелена рецепта. Ксанакс, Клонарекс, Лексотам, Диазепам, нещо от сорта. Тези хора по принцип са много притеснени, защото им остават много често последни бройки лекарства и всъщност, ако не ги вземат, те знаят какво следва. Напрежение, тревожност, мозъчна мъгла, раздразнителност, плачливост, емоционална дисрегулираност в най-честите случаи. И не само. Много силни реакции на отнемане. В началото тези хора, може би преди години, са приемали тези лекарства, за да си смъкнат тревожността инцидентно. Впоследствие те обаче са видели, че лекарствата помагат до някаква степен и притъпяват тази тревожност и започват да ги приемат по-често и по-често, докато не стане един редовен прием. За съжаление, тялото ни има методи за саморегулация и много често тези повишени нива на лекарства се компенсират или с повишеното им забързано разграждане, или с намаляването на рецепторите, на които те действат. И така, всъщност, лекарството вече започва да не действа. И тези хора започват да ни търсят нас, психиатрите, невролозите, общопрактикуващите лекари, само и само да им се изпише поредната рецепта, поредната доза от поредното лекарство, защото те иначе са зле. Те изпадат в криза. Те реално вече не приемат лекарствата, за да си смъкнат тревожността инцидентно. Те всъщност вече компулсивно приемат лекарствата, защото ако ги спрат, тогава вече симптомите много повече се влошават и се получава синдром на абстиненция. Синдром на отнемането. И всички тези магически лекарства, които са толкова хубави и толкова добре действат, стават много лоши, защото в един момент те вече не действат. И тогава всички изпадат в паника, всички се чудят какво да правят, всички чукат бясно на вратата на психиатъра: докторе, това не ми действа, изпиши ми друго. Да, ама той другото лекарство от същата група и то също вече не действа. И така се сблъскваме редовно, всекидневно с млади, а и стари пациенти, които са зависими. Това е грешка в изкуството, защото много често това се нарича ятрогенна зависимост. Тоест, ние самите лекари това нещо го предизвикваме, защото не поставяме граница по отношение на приема на тези лекарства, защото е много по-лесно, когато пациента дойде за 30 секунди да му се изпише нова зелена рецепта, вместо да бъде обучен, да му се разясни, да се информира и той да знае, че тези лекарства имат риск. Той да знае, че това не е дългосрочно решение. И той да знае, че дългосрочният прием на тези лекарства всъщност може да е много вреден. Трябва да се търсят алтернативи и различни варианти, но най-важното нещо е да се търси причината за тази тревожност, не просто тя да се потиска. Много често при хората има или вътрешна причина, най-често това е някакъв вид заболяване, някакъв вид хормонален дисбаланс, всякакви различни състояния. Има и външни причини, социални фактори, психологически фактори, фактори от средата, които вече лекарството то не може да ги повлияе. И ние реално тъпчем лекарства, защото сме напрегнати, а проблемът е някъде навън. Там вече навлиза психообучението, навлиза осъзнатия избор, навлиза и психотерапията, защото тези хора реално трябва да променят нещо, а не просто да се взима поредната доза наркотик. Защото има лоши психиатри като мен, които няма да ви го изпишат.